Yani. Мен да мине. Какво това бе? Граната ли бе? Какво? Ще гърма ли бе? Какво? А тия ме пребиха бе, мане са бе. Къде ми е приятела? Добре. Стой тук, приятелче. Не се труди. Не! Тук какво стане? It's me. О, не, убиха ме. Нищо. Добре, приятелче. Не мога да си взимам вече. В смисъл мога. Само от тоя. Мисля, че... ето. Добре. Колко пари имам? 21. Неща. Това какво е? Гифт. 6000. Ако си вземам 6000, какво ще стане? Добре, аре. Да бе. Да бе. Аре бе, затворете се бе. Ще заръва с моят приятел. Тук. Как да го нарекем? Как да го наречем? Ще се казва той... Ивчо. Не Ивчо. Грозно име. Айде... Леончо. Не Леончо бе. Как беше бе? Как беше... Да забравих. Добре, ще казваш... Фокси. Да, Фокси. Фокси. Его новия приятел Фокси. Добре, ставаме Фреди. Фокси и Фреди. Не, по-добре е тоя. Как беше? Соник. Соник и Фокси. Нещо станахме изведнъж много хора, бе. Вау, яко. Я тук Фокси. Тук да не стане нещо тук. Типа мани са, бе, Фреди. Мечето Барни. Аз тук мога да се скрия, бе. Яко. Дали ще можем да бягаме от това? Това зеленото какво е? Добре. Фокси, стой така. Не се труди, тук сега ще се скрием. Ето. Не се труди, дай тук да се скрием, Фокси. Скриваме се с Фокси. Добре, айде. Няма се скрием вече. Тук ще бягаме. Ало! What the... Ало, слизай бе! Слизай! Долу! Крима с шейк ли си, къв си? О мага бе, то ще ни схруска бе. Аре яла! Добре, щом няма да идваш, окей. Тука сме Фокси! О, добре. Добре. Мога ли да се взема нещо? Денс? Не искам. Какво е? Маршмелоу. Фокси плюш. Радио. Много е. Не, няма да се вземам за сега нещо. Така да ми е добре. Какво е това? Съграни ли е това? Ей! То ме стигна бе! Добре. Тук става проблем, че... Нищо. Ние ще бягаме. Тук е някаква къща с много духове. Апартамент бе. Тук. Бе, чакай малко бе. Аз тук ако се скрия, няма да ме хванат. Яко! Айде! Така да ви е гадно. Така е хубаво като си малък. Защото може да се... да отидеш навсякъде. И да се таковаш. Да се скриеш на хубави места.
А, сега как ще излезна? Как съм тук заклещен? В смисъл? Ага, тия се опитват да се... Такова, така като мене, но не може. Аре, манете се, бе! Гледай! What? Махнете се, бе! О, добре. Добре. О, това беше яко. Аз много навсякъде да се скрия, бе. Това е яко. Гледай го, то слети. Той сега никой не може да го спре. О, гледай го, той. Как беше? О, забравях му името, бе. О, има пари. Това си бяха моите. Ей, стига ги пипахне, бе. Я пуснете и на мене. И аз искам, не само вие. Хайде, 6, така. 3. Тук има проблем. Мани са пати, бе. Гледай го. Да. Кажем. Крадем. Какво да правим? Ще крадем. Някой друг има ли? Ало, къде отиде този, бе? What? Къде отиде? Добре. О, не, бе, махнете се, бе. О, как не ме уби, бе? What? Това беше бъг. Добре, 50 коинца. О. 50 стинки. А мога ли нещо да си купа? Банана, не ми трябва банана. Балона. Не. Пати. Бургер ли? Какво е? Маршмелол. И бенди плюс. Сега тук какво ще стане? Ще стане. Нищо няма стане. О, да, бе. Нищо няма стане. Ага. Тоест пък. Можем тук да влезем. Нищо няма нито пари, нито нищо. Какъв е шанса? Ало! Какво прави, бе? Това нищо. Не знае къде се намира. Не знам. Фокси, аз теб те забравих. Летящо нещо. Това е кашон, бе. Летящ кашон. Така. Фокси. Яла тук малко. Яла, че малко ме е страх ти да ме пазиш. Аз съм твоя крал и трябва да ме пазиш. Ти си моята слуга. Чу ли, бе, Фокси? Кажи да. Добре, мълчи си. И това означава, че едва. Това е това. Как беше? Онова. Аманда. Хора, знаете ли я? Да. Сигурно ще кажете. Но то всеко я знае това. Как се казваше? Аманда, да. Какво става тук, бе? Мале. О, не. О, не. Ало, Аманда, я тук. Ще ме хванеш ли от тук? Ще ме хванеш ли от тук? И аз съм мале. Скелет. Такъв. Но се качвам на леглото. Яко. Ей. Дай тук да скачаме в леглата, че е много яко. Тук диванче. То дивана не е много яко. Как да е. Така, колко? О, къде се заклещи, бе? О, добре. Добре, измъкнах се.
Тамон си викам, тук какво стана, бе? Не дай да отиваш там, Фокси, то ще те открадне, повече няма да си ми слуга. Сега, какво ли си викаш? По-добре. По-добре, ама ще те сдуя, ще те направя на тайма. Сега, това какво е? Да вземем това и какво? Или пък какво? What? Тук какво правим, бе? Паркур ли е това? Разбрах тук тактиката. Йо, бро. Добре, сега в последното. What? Тук дори не умирам, бе. Окей. Много съм малък, затова не мога да таковам, бе. В смисъл. Гледай какво правя тук. Among Us, знаеш ко, няма да се занимавам с тези, брат. Искам да се върна. Ще ме върнеш ли обратно? Или да те избия с моя слуга Фокси? Тук ще те сбием, бе. Ей. Дай му ритници. Добре, как да е? Брат, аз дори не умирам, бе. В смисъл, умирам, ама по-бавно. Добре. Не. Йо, бро! Тома щях да го направя. Типа, какво, бе? Върни ме обратно или ще те сдуя един ритник. Тук трябва да го направим, бе. Добре. Ало? Мисля, че е на тука, да. Добре. Какъв се пъти, бе, някакъв динозавър. Трябва да ме пазиш с Фокси. Ще те набраса на маршмелоу. Това не мога да се го взема, бе. What? Радио не. Фреди Плюш не. Какъв си пил ти, бе? Та, котката. Ще ме фанеш ли, котке? Нюгей, умне. Какво тук си имаме? Ало, тук какво става? Еде тук да лягаш, че ще те сдуя. Нещо спечелих ли? What? Какво? Не, бе, спри, бе. Спри, бе, какво стана тук? Спри са! What? Не! Не, брат! Спри са! What? Какво? Стига! Какво съм направил са, бе? Привет, ще да играеш. Ало! Добре. Спря се тос. Добре. Няма да ги пипам тия вече. Дайте тук стотинки.
Охо-хо-хо-хо. Ей, не мога да се взема стотинките, бе. Добре, аз си вземам този Фокси плюш. Вече си имам меченце. В смисъл имам две слуги. Единият си го паза. Ако умре той да си го наема. Добре. Какво прави то? Херобрайн сега ще се появи. Влизайте вътре! It's me. Какво?